Торале, да, знам. Клео, да, на телефона съм. Дали случайно искаш да излезем? Чух, че са отворили нов магазин на улица Monster Tail. И на всичкото отгоре може малко да се поразходим по другите квартали. Да отидем пеш, ако искаш. Да, идеално. Хайде, след колко време и къде? Айде след половин час на автобусната спирка пред нас. Окей. Вали бързо в този магазин! Магазин Комато. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Магазин Комато. Фокуснически магазин. Какво искате? Наваляни дъжда. Дали случайно имате чадъри или можем да останем тук за премина дъжда? Но разбира се, няма да оставим клиентите си мокри. Ако искате, можете да разгледате и магазина. Добре. Не е лоша. Да, не е лоша. И това е само 350 лева. Да. Ей, Клео! Татко! 300 лева? Сериозно ли? Явно баща ти е доста високо платен. Явно. Виж какъв старинен часовник. Да. А тази рокля на негото прислужница 55,50. Явно е нещо доста скъпо. Но и туалетка само за 250. Да. Каква е тази кутия? Това е магическа кутия, по-манто. Когато я отворите, прави фокуси или ви изненадва или носи късмет. Винаги е различно. Някога носи специални награди, бонуси и тем подобни. Зависи от кутията, която ви се падне. Аха. Не звучи толкова зле. Ох, не мога. Аз трябваше да полегна малко. Спокойно поседнете, полегнете както решите. Добре, аз ще продължа да разглеждам. Чули ме? Да. Толкова спомени в тази скулптура. Какво толкова те интересува в тази скулптура? Извинете. Какво? Направо ще ми изхвъркне сърцето, изкарахте ми акъла. Съжалявам. Какво толкова ви кара да харесвате тази скулптура? Баща ми е Тутанкамон. Той е фараона. Разбирам ви. Вие сигурно сте от един много силен и обичан род. Надявам се и дълго да остане така. Благодаря. Аз съм Клео Данил. Приятно ми. Аз съм Джиджи Грант. Торалей. И държа този магазин. Сама ли се справяте с толкова много вещи в магазина и тем подобни? Не, имам си помощница. Тя се казва Клодин. Клодин е по-скоро сестра й. Сестра й е Хаолин, а Клодин работи в едно кафене на улица Монстър Карто. Сериозно ли? Май знаем кафенето. Да не е кафене Монтесито. Да, точно кафе Монтесито. Ние знаем. Да не е Върколак. Да. Не знаехме поименно, все пак знаем кафенето. Може да се познаваме. Да. Не е някакво нещо фатално. Ето я и нея. Не, припознава съм се. Сестра и вече би трябвало да беше тук. Искате ли случайно да дойдете с мен до дома й? Те са малко беднички, живеят с една нейница квартирантка. Така, да видим какво става, защото до сега трябваше да е дошла. Сигурно е станало нещо. Добре. Това дъжд малко трудна работа. Ама, спокойно. Дъждът не ми е никаква пречка. Окей. Нали казва и на Клео, че ще ходим до дъжда. Кажи, че ще сме с кола или с автобус. Окей. Пристигнахме. Не. Курките. Какво?
Какво е това? Защо крачетата и висят? Това ли е Хаолин? Не, горното легло е Хаолин. Седнете му, примерно в въгълчето, седнете му долу. Далматинец. Пони. Винаги съм искала да седна до пони. После трябва да ме слуша. Аз ще ги разбудя горе-долу. Секунда. Хаолин. Хаолин, трябва да ставаш, закъснява си в магазина. Нямате вече 3 час. Колко е часа? 1:30. О, не. Пак ли закъснях? Не, че много често закъсняваш, но да. Ужас. И сега ставам. Не и сега, ме ставя директно, защото има нови клиентки. Стани да се запинаеш, тъй те са. Тук са в къщата ти с мен. Какво? Какво е? Хаолин! Носът ми! Извинявай! Какво? Джиджи! Спокойно де, не се кипи. Джиджи, ще измачкаш носа. Някой бързо да помогне да стана от леглото. Не мога да помогна. Затрупана съм. Абе, Джиджи! Може ли, извинявай, да ги изкараш двете? Да, ще ги изкарам. А ти, Джиджи, ела малко да си поговорим, ако можеш. Не мога. Не, добре, ако не... не, ако можеш. Веднага. Кажи. Какво е това? Какво причиняваш, бе, момиче? Ти знаеш ли, че ги доведе в дома ми, особено и на всичкото отгоре спях? Да. Айде да си говорим по-утре. Или по-късно, защото сега не ми е удобно пред тях. Не може да ги оставя да ги вали в магазина. Добре, хайде ще си говорим после.